Two, three, four. 1, 2, 3, 4. One рязко. 2, 3 and 4. По-добре. 2, 3 раменцата до 1. Тяло напред. 3 and 4. Ръка до ръка. 2, 3. Опъваме ръка назад. 2. Завъртане под ръка. 1, 2, 3. Тяло напред. 2, 3. Затворен хип твист. Мисли. 3. Напред, Йоана. Напред, напред. Още веднъж, Марио, ако извалиш още веднъж ръката, вече не знам какво да правя. Чест ти казвам. 2, 3, 4, 1, 2, and 3, and благодаря. And 2, 3, 4. Йоана, не го... По-близо един до един. Ако не се понасяте, разделяйте се, търсете си нови партньори. Всеки път обяснявам, един към друг. Висока пета, тялото напред, един към друг. Тогава една двойка изглежда хубава, стойностна, качествена двойка. Когато двамата танцуват заедно, един за друг. Стоим, без да съм казала да отпускате. Тялото пак не виждам къде е. Още напред. Гледаме се. И 2 and 3. Ни пускай ръката. Пак. 2, 3, 4, 1. 2 and 3 and 4. And 2, 3.